Събота, 21 часа. Здравейте, благодаря ви! Радвам се да ви видя. Добре дошли в часът на любовта по BTV. Преди броени дни, на 25 май, Море от любов навърши 8 години. От мига, в който се появихме в ефира на BTV до днес, в 365 предавания сме ви разказали над 1000 истински любовни истории. Повече от 2000 души ни се довериха, като станаха наши герои и разкриха пред нас и пред вас, нашите зрители, най-интимните кътчета от личния си живот. Благодарение на тези хора, за 8 години Море от любов се превърна от телевизионно шоу в благородна кауза. Ние винаги сме на страната на любовта, с вяра в доброто начало у хората. Единствената ни движеща сила винаги е бил само стремежът да доловим жадуваната от героите ни развръзка и да дадем всичко от себе си, те да достигнат до пълна яснота в отношенията си. Историите ни винаги са били верни на реалността. Те са такива, каквито са и нашите герои. Истински и неподправени. Ето защо ние много, много ги обичаме. Днес, за да отбележим нашата годишнина, поканихме 3 двойки от най-първите участници в Море от любов, за да ви разкажем заедно какво се е случило в живота им през тези 8 години и какви са отношенията им към днешна дата. Вие сте с Море от любов. Благодаря ви, че сме заедно. Няколко месеца преди старта на Море от любов, BTV стартира излъчването на разяснително промо, в което обяснявахме идеята на шоуто и призовавахме хората да ни пишат. Първият човек, който откликна на идеята ни и потърси екипа на Море от любов за помощ преди 8 години, беше 24-годишният тогава Радостин от Стара Загора. В писмото си до нас той еуфорично разказваше за приятелката си Донка на 23 години от Свищов. Двамата живееха в София и работеха като счетоводители, а участието им в предаването ни разби на пух и прах нашата представа, че счетоводителите са скучни хора. Радостин беше безумно влюбен в Донка и поиска да й предложи брак в нашето студио. Нека си припомним сега какво се случи в брой първи на Море от любов, излъчен на 25 май 2002 година. Море от любов сме сега с Радостин, един от първите хора, който ме изпълни с радост и надежди за бъдещето на нашето предаване, защото има живи романтици в България. Ето го до мен. Той ни потърси. Защо? Исках да отправя едно послание към моята приятелка, тъй като ежедневието, живота свързан с работа, от работа вкъщи, от къщи на работа, просто убива всичко най-искрено и най-човешко някакси. Реших да отправя моето послание към нея от екрана на вашето предаване. Извинявайте, вие Дони ли се казват? Да. Донк. Да. Ами, вие сте героиня на новото предаване Море от любов. Един много романтичен мъж има едно любовно послание към вас и аз много ви моля да тръгнем сега заедно в тази посока, където е паркиран буса на Море от любов, нашия подвижен дом. Според нашия регламент първо ще видиш кой ти изпраща любовното послание, ще го изслушаш, след това ще ти кажем няколко думи. Ето го. Здравей, мила! Сигурно си изненадана и може би шокирана, но предполагам, че няма да бъдеш изненадана от това, което ще ти кажа. Използвам случая, за да отправя своето послание към теб, да ти кажа, че много те обичам, страшно много държа на теб. Нашата връзка е на първо място за мен
Благодаря ти за всички прекрасни мигове, които сме споделили заедно, за подкрепата ти в трудните моменти, които сме живели. Надявам се и аз да съм ти помогнал по такъв начин и да мога да ти помагам за в бъдеще. Надявам се да ме обикнеш още повече. И също така се надявам да се видим в студиото на Море от любов, за да ти кажа всичко това наживо, лично на теб. Виж, той много добре изглежда. Ти също. Радо ли е любовта на живота ти? Да. Смятам, че нашите отношения са стигнали на някакъв определен връх. И това какво ще стане по-нататък е без значение. Важното е да се обичаме. Дали ще има брак или не, дали... Важното е да сме щастливи и да сме заедно. Това е според мен. Ще дойде ли? Ще влезе ли в студиото нашата героиня, нашата прекрасна половинка, Дони? Добре дошла. Добре дошла. Заповядай. Чувствай се удобно. Дони, аз много ти благодаря, че успя да се преодолееш. Искам да ти кажа, че Радо свали поне 2 килограма, докато седи тук до мен. И през цялото време казваш, дано не избяга, тя е страшно притеснена. Ние имаме двама прекрасни, романтични икономисти и това съвсем не е финала на нашата история. Защото сега предстои най-трудният момент за Радо, а за всички нас най-вълнуващия тишина. Дони, ще се омъжиш ли за мен? Да. И това е нашето пожелание за щастие. Нека целият ви живот да е една безспирна романтика. Бъдете себе си и не забравяйте никога какви точно сте били в този момент. Пожелавам ви да сте все такива. Тя ми спомена, че Радо почти изплюл камъчето. И една вечер, докато били на ресторант, той малко си пинал и казал: Дони, такава изненада съм ти подготвил, многоточие. И аз казвам: и ти какво? И тя каза: ами, аз помислих, че ми е купил кученце. Какво кученце беше? Какво кученце беше? Пинчер. Пинчер. Аз помислих, че ми е купил пинчер. И аз викам: ти за пинчер ли мечтаеш? И си казвам: на къл човека ще й предлага брак, може би мечтата на живота е просто пинчер. Но ти си съгласна да се ожениш за Радо? Да. А за да си напълно щастлива, от нас един пинчер. Ето го. Ето го това котре, което едва на 50 дни и момченце. Как ще го кръстите? Бъни. Бъни! Заповядай. Това е Бъни. Виждам само един проблем на финала. И почти щях да забравя за него. Къде ще оставят Радо и Дони своя пинчер, докато отсъстват 8 дни и са на сватбено пътешествие в Палма де Майорка? Желая ви да сте много щастливи, в което не се съмнявам. Ще ни кажете ли нещо за финал? Ами, желая ви да... Много се радвам, че тя ще е жената на моя живот. Е. Правихте ли най-накрая новия ми телефон?
Съжалявам, не е готов. Ако наскоро закупеният продукт не работи, имате право да получите парите си обратно. В случай, че в рамките на един месец търговецът не успее да го ремонтира или подмени с нов. Тогава трябва да ми върнете парите. Не позволявайте да ви правят на маймуни. В Европейския съюз вие имате потребителски права. Отстоявайте ги. Разберете повече на активнипотребители.bg. Душ крем Арома Green Line. Пълноценна хидратация и енергия за красива и нежна кожа. С тонизиращи сетивата и тялото аромати. Арома Green Line. Грижа за теб. Грижа за природата. Живей динамично с Samsung Shark. Изрази своя характер. Улавяй в 2 мегапиксела и споделяй с всички свои приятели в мрежата. Твоят Samsung Shark на цена от 1,59 лв. с абонаментна програма на Global. Германус. Само попитай. 1:0 за свежеста. С офертите от Coca-Cola, Coca-Cola Light, Фанта Портокал и Спрайт. Целият отбор. Сега на още по-добри цени. Гарниер Пюр 3 в 1. 3 действия. Само един продукт. Използван за измиване, за лек пилинг и за маска. Гарниер Пюр 3 в 1. 3 действия. Само един продукт. И кожата ти изглежда страхотно. Гарниер Пюр 3 в 1. Погрижи се за себе си. Гарниер. До края на май купуваш Гарниер Пюр 3 в 1 и получаваш почистваща маска Пюр подарък. Всеки ден се изправяш пред въпроса как да избера най-доброто за мен. Не разчитай на късмета. Разчитай на Роса. Богата серия млечни продукти с гарантирано високо качество. Всеки ден. Роса. Чистата истина. Ема, гостите идва след 5 минути. Бързо трябва да почистим. Само да измием чашките. Супер! Леле, колко е чисто! Както казва мама... Има Медикс за всичко. Изберете своя Медикс Балсам за кристално чисти съдове и нежни ръце. Посъветвай ме, учителю, как да предпазя тялото си от ежедневния стрес. С Нести зелен чай. Съдържа естествени антиоксиданти, които те предпазват точно като този чадър. Нести зелен чай. Избери своята комбинация. Отдай се на ритъма с музикалната Nokia X6. Екипирана с GPS с безплатна навигация, Wi-Fi, 5 мегапикселова камера, само за 399,90 и говори свободно с всички оператори в България с тарифния план Viva.com Unicall XL. Освен минутите за разговори с Unicall XL, получават и 100 мегабайта за сърфиране в интернет. А сега добавете екстра към своя план. Говорете безплатно в мрежата на Viva.com с един любим номер. Viva.com. Всичко, което ни свързва. Тя носи финес и настроение. Опитайте шунки и деликатеси тандем с ниско съдържание на мазнини от новата серия Финес и настроение. Тандем. Силата на добрата храна. Скъпоценен аромат. Удоволствие за сетивата. Мигове, които няма да забравите. С Нескафе Голд. Направи си скъпоценен подарък. Открий кода в промокодиите Нескафе Голд 50-100 грама. Въведи го на nescafe.bg и спечели златен спа уикенд за двама в 5-звезден хотел. Обичам повдигащия ефект, а двойния повдигащ ефект дори повече за моята коса. Иновация от Шварцкопф. Тафт Волюм. Ново, с двоен повдигащ ефект. За още повече обем, който издържа на слънце, дъжд и вятър. Новият Тафт Волюм от Шварцкопф. Професионална грижа за косата. За теб, а за суха и стресирана коса новият Тафт Волюм. С подхранващ минерален комплекс. Гледайте една уникална пълна лудница с участието на безстрашната репортерка Миньончева, човекът телевизия Пънчев, докторът Садис Фаус, готвачът звезда Тиган, тук има известна лойка и много други. Пълна лудница всяка събота от 20 часа само по BTV.
Защо българинът отива в Европа? Бонжорно! Никой не маха. Какво прави българинът в Европа? Казва се Алексис и млада. Как се представя българинът в Европа? Де флер пур мадам. Гледайте Ла Минут тази вечер от 21 часа и ще се убедите, че Байганьо е жив. Нека посрещнем сега на сцената на Море от любов нашите първи герои Донка и Радостин. Здравейте! Аз съм Наталия, а ти? Мария, прекрасна си! Добре дошли! Бони, толкова много се радвам, че сте тук. Здравей, Радо! Как си? Добре, благодаря. Добре, напрегнат? Горе-долу. Не повече от преди 8 години. Да. Не повече. Мерси много, заповядайте. Разполагайте се. Прекрасен букет. Как си, Мария? Добре. Може ли да ти дам един микрофон, за да участваш в нашия разговор? Да. Много си красива, Мария. На колко години си ти? На 4,5. Изглеждаш поне на 6. Много си голяма. Как се живее с мама и тате? Добре. Щастливо дете ли си ти? Да. А на коя дата си родена? На 15 август. На 15 август ти си лъвица? Да. Браво! Моята дъщеря също е лъвица. Знам, че сте много добри деца. Добро дете ли си ти? Да. На градина ходиш ли? Да. А имаш ли пинчер? Да. Да? И това същия пинчер ли е, който подарихме на мама и тате в студиото на Море от любов? Да. Наистина ли? Значи продължавате да се грижите за него? Не. Друг ли е? Да. О, съжалявам, ако развалих някаква семейна магия. Няма проблем. Колко време гледахте пинчера? Какво стана с него? Ами, за съжаление, пинчера много кратко го гледахме. Аз не знам, не сме ви разказвали Не за сте? това. Но 2 или 3 дена. Той беше просто много мъничък. И не издържа. нещо се разболя. Нещо се разболя. Да. И много тежко го живяхме. Радо много се грижише за него, пък аз страдах и така. Но в общи линии... Ами, всъщност има едно поверие, че куче не се подарява. Ама ние в цялата тази еуфория трябваше да ви го продадем поне за 50 стотинки. И има нещо друго, че не трябва да се взима името на старо куче, което, нали, примерно, си отишъл по такъв начин. Пък аз точно това име му сложих. Допуснали сме много грешки. Но те вече са в далечното минало. Да, но той е на по-добро място, определено. Добре дошли в студиото на Море от любов. Добре, разказвайте. Първо ви предстоеше една Палма де Майорка. О, беше разкошно. Разкошно ли беше? Да, много ви благодарим за което. Колко време бяхте там? Една седмица. Мен вече са ми далечни спомените, обаче... Сигурно имате много снимки, сигурно имате много... Едно от най-хубавите ми преживявания. Да, беше много изпипано всичко от ваша страна. А вие бяхте и в много романтичен период от връзката си. И това в съчетание с екзотиката на Палма де Майорка. Това ни беше медения месец, де-факто. преди сватбата. На коя дата се оженихте? 21 юни 2003. 21 юни 2003. Много гости ли имахте? Нормално. Колко? 90 човека, мисля, че беше. Къде направихте сватбата? В кой град? Спазвахме традициите в Стара Загора. В родния край на младоженец? Да. После се завърнахме в София и започнахме да градим съвместен живот, семейство, правихме ремонт, нали, все пак. Взехте си жилище? Това означава, че... Ние си имахме, но трябваше с парите от сватбата. Направихме един ремонт, леко освежителен. Свихте гнездо? Свихме гнездо, да. И всичко си потече по-старому, докато в един момент не решихме, че е време за още едно същество и така. И така се появи Мария. Да, промени ли се живота ви след като се появи това съкровище? Променя се, да. Става по-пълноценен, по-труден, по-отговорен. В смисъл по-труден в началото, после човек
влиза в ритъм и се справя и е удовлетворен от това, което прави. Радо, семейният живот така отговори ли на твоите очаквания или имаше изненади и препъни камъчета по пътя? Ами общо взето отговаря, той все още се отговаря на всички неща, които съм очаквал. Сега трудности е имало при всички положения, всеки един човек има трудности и неща, които се случват и трябва да се преживеят, но с дружни усилия се справяме. Желая ви всички облаци да са в миналото, а занапред да ви чакат само слънчеви и романтични изживявания и само хубави неща. Мерси. Сега една новост в море от любов. С пожелание за много сладост в живота ви от тук нататък. Една кошница с лакомства от захарен комбинат Пловдив. И дано имате много незабравими мигове, които да запечатвате с този цифров фотоапарат по ваш избор, както и вид карта за намаление на всички услуги, предлагани от Fujifilm Pro Фотоцентър. Ако трябва да разкажете изтеклите 8 години с едно изречение, какво би било то, Дони? Ами, само една дума ще кажа и това е в общи линии Мария и любов. И бих искала само да и дадем думата да кажа едно стихотворение, защото тя много искаше да те поздрави тебе с едно стихотворение. Разбира се, слушам те. Пишат братчета, сестрички, и улички, и чертички. И накрая бързо стаква буква хубава и права. Тези буквички чудесни са ни още неизвестни. Ние, малките деца, пишем само колела. Ние славим имената, не сме сонските братя. Те за нас са много мили, че ни буквите дарили. Браво! Браво! Невероятна си! Браво, Мария! Желая ти много щастие! И бъди все така умна, красива и неотразима. Благодаря. Желая ви всичко най-добро. Наистина ви благодаря, че ни гостувахте. Чао, Радо. Благодаря. Във втория брой на Море от любов ви запознахме с историята на Ася и Димитър от село Огняново, близо до Пазарджик. Тогава Ася беше на 27 години, а Димитър на 30. Те бяха женени и имаха 6-годишен син. Димитър пиеше, често посягаше на Ася и в крайна сметка я беше напуснал. Ася обаче продължаваше да го обича и искаше отново да се съберат. Тогава Димитър не дойде в студиото на Море от любов, но малко след излъчването на предаването ни, двамата ни герои се събраха. Близо 8 години те бяха щастливи заедно. И така до август 2009, когато в живота им неочаквано настъпва драматичен обрат. Нека сега си припомним накратко историята такава, каквато я излъчихме на 1 юни 2002 и продължението й от 7 декември 2002 година. От 94-та до сега са минали 8 години, от които ти си живяла 1 месец щастливо с него, с Митко. Нямаше и месец. Нямаше и месец, веднага след като се оженихте, след което си претърпяла доста насилие и искаш той да се върне при теб. Ами да. Основното, което е детето и обичата ми към него, макар всички трудности и препятствия, които съм преодоляла с него.